Здравейте, приятели! Днес имаме доставка от Естония. Поръчваме през AliExpress. Идва от Естония. Пише, че логистичният център е във Франция, а пък крайна сметка, между другото, не дойде с български пощи, а с PDI. Ако странен път, нямаше номер за... имаше номер за проследяване, но без реално проследяване. Така, що е то? Блутучи за кола. Блутучето ми трябва, защото в моята количка имам радио, което има блутут и микрофон, обаче нещо микрофончето се прецака. В крайна сметка, не мога да осъществявам разговори. Както знаете, е забранено. Затова си поръчах това устройство, което надявам се да е живо, здраво пристигнало и съответно да го използваме. Така, какво виждаме най-напред? Това е явно щипката за сенника, къде се хваща. Кабелче за зареждане и самото устройство, което изглежда по този начин. Отзад как се случват нещата? А то е магнитч. Вижте как било. Ясно. Какво имаме друго? Имаме ръска, имаме указания и някаква част от това. Не, кой знае какво. Сега, най-напред да видим тук на какъв език е, на English, това е добре. Първа стъпка, бутони, кое как се случва. 500 мА батерийка, не знам дали се вижда. Фокусирай се. 3,7 В, 500 мА. На 10 часа, така, Music Play 3 часа. Bluetooth версия 4.2 плюс EDR, това е добре. Как се включва, как се изключва, какво правим. Peering към телефоните, connection, два телефона може да включи. Отговори, така, усилване, намаляне. Добре, стандартно. Сега, общо взето мен кое ме привлече? Привлече ме факта, че има два говорителя и те доста така по заявка са високо мощни, което означава, че ще може да се чуваме по време на движение. Микрофон виждам един, най-вероятно два, това е много добре. Слот за TF карт и съответно зарядното. Мисля, че е добро. Ще видим в действие как е. Как се случват нещата. Може би това пък да е микрофона. Кой знае? Не пиши. Чакай тук да се вижда. С бутон M се включва. Вау! Вау! Много добре! Много громогласно. Добър знак като начало. Да, тук търси. Ясно. Индикация на Bluetooth. Добре. Ми, ще го пуснем да работи и ще видим как е. Евентуално можем да правим отзиви по-нататък след месец-два. Това е всичко от мене. Надявам се, че съм бил както винаги полезен. Очакваме нови доставки, нов анбоксинг, нови клипчета. Чао, чао, лайкове и до нови срещи!